бутилка за раждането на малката. Благодари за бутилката, така че следващия път ще изпият. Па що не ме обича? Казах му веднъж, че има гейски наклонности. Той па ме опроверга. Направи дете. Ето, гали. Да, да гали. Видяхме те. Е, минах, да. Айде, идваме да помагаме за второ дете. Има ли, за второ има дете. Ли паркинг? А? Е, да, ма ти си спрял там на... Добре, че за... Ще си го изпусна на някой път и надолу. Добре, че имам резервен, малко по-различен цвят. Какво вика Ястребовски? Че ни чака. А, ма се запил нещо. Едно колело според мен не фаща и за, или две, и затова другите две фащат по-силни блокири. Ще се оправи. Ще се оправи. Това стоим, ще го залепи временно и верно трябва да го дадем да го направят от метал. От алюмини. Е, такъв цвят. И си бъде перфектно. И даже ще трябва да направят една така чашка, която да бъде малко по-дълга и не да се набива. Седна и аз и затова и кабрито не искам да го карам на Спасов ден. Просто. Нали? Всеки бърка, влиза, сяда, съжалявам. Не ми е приятно ни пипа това. Пършим като отпечатка. Батерията нали е скъпи? Не, аз с яки батерии и карти, много гигабайт.
Как е, има ли птици, птици? Я, трабантче! Ама вие нямахте ли двамата трабанти, бе? Аз ще беше по-добре. Виж да се шалявам. Къде го ходиш, бе? Видяхме черния ястреб тук, бе. Аз ти си се колко мати много бъде. Аз да, бе. Да, бе. Да, бе. Да, бе. Такъв черен луксозен трабант.